Сега ще ви покажа колко лесно и бързо може да обработвате поръчките си с помощта на BizDrop екстеншъна. За целта е нужно да се логнете през него в Amazon акаунта, от който ще купувате стоката. Ето вече сме логнати. Сега ще ви покажа количката в Amazon. Няма добавени предмети. Първото нещо, което трябва да направите, е да отидете на страницата с продажбите и конкретно с продажбите за деня, от който искате да обработите поръчките. Така. Тук виждате два бутона. Първия добавя всички предмети, които виждате на тази страница в Amazon количката. Втория добавя адресите на всички тези предмети на тази страница в книгата с адресите на Amazon. Т.е. вече няма да се налага да ги копирате ред по ред. Ако искате да шипнете само определени поръчки през този eBay-ски акаунт, може да добавите предметите ръчно, един по един, в количката, през този бутон InCart. Ето, те са добавени вече. Също така може да добавите адресите само на тези двата предмета. Така, сега са добавени и вече стандартния начин за обработка на поръчка. От тук си избирате адреса. Extension автоматично изтрива gift съобщението, ако има добавено някого. Избираме метод за плащане, доставка, в случая платена и buy now и сме готови. Сега единственото, което остана, да маркираме поръчката като изпратена. През Dispatch бутона поръчката се маркира директно в eBay като изпратена.